Здравейте! Добре дошли в портала за електронни услуги на Столична община. Това видео ще ви покаже как да попълните и подадете електронно искане. В секциите кратко описание, такси и срокове, указания за попълване и пълно описание получавате изчерпателна информация за избраната услуга. При избор на бутон "Бланка за подаване на гише", може да изтеглите PDF файл за отпечатване на хартиения вариант на искането за съответната услуга, което да попълните преди подаването на гише. При избор на бутон "Електронно подаване" се отваря електронен формуляр за попълване на искането. Статус лентата показва текущата стъпка от процеса на изпълнение на услугата. В електронното искане някои от данните се попълват автоматично, като се извличат от потребителския ви профил. За да получите разяснение за съдържанието на съответното поле, задръжте курсора върху него. В зависимост от избраната стойност се отварят допълнителни полета за попълване. Въведете активен телефонен номер за връзка. Изберете района, в който ще бъде извършена услугата. В зависимост от вида на услугата, автоматично се показват цената й, данните за банковата сметка на избрания район, както и начина на плащане. Изберете къде и как да получите резултат от услугата. Във всеки момент може да запазите въведените данни на искането с бутона "Запази". То ще премине в състояние на работно копие. Всички искания се запазват в секцията "Моите услуги". Там се намират и запазените в състояние на работно копие. За да продължите попълването, изберете съответното работно копие на искането. Документът за платена такса е платежното нареждане, предоставено ви от банката на гише или чрез интернет банкиране, доказващо, че е извършено плащане за конкретната услуга. По същия начин се прилагат други необходими документи към искането. При натискане на бутона "Подай искане" трябва да приложите електронния си подпис. Въведете ПИН и други необходими данни, за да подпишете електронно. Искането е получено и услугата е в статус на обработка. На имейл ще получите потвърждаващо съобщение с входящ номер. След проверка на данните и приложените документи, ще получите друг имейл за успешно приемане на искането или необходимост от корекции и допълнителни документи. Прикачваме необходимия документ и отново подаваме искането. Когато резултатът от услугата е готов, ще получите имейл за успешно приемане. Благодарим ви, че използвате портала за услуги на Столична община.